черния на ход опитайте се да намерите молниеносната атака. А ето е и нея. Черните продължават тук с дама по Е4 на база тази атака, тези атакуващи фигури и тази свръзка. Отвличаме дамата или пешката. Нека видим и двата варианта. При дама по Е4, кон Г3, царя е в безизходица, защото черният офицер контролира полето Г1. Хаш по Г, хаш по Г и чрез тази открита атака обявяваме мат. Дамата може да бъде жертва, но това не помага на белите. Нека видим какво се случва и на Д по Е4 продължението. Кон Г3 ново отвличаме или дамата, или пешката. При вземане на пешка отново имаме открита атака и това води до мат. Независимо колко фигури жертва белият, отново мат по линия хаш. Ако белите продължат с дама по Г3, това нищо не променя, защото имаме мат по първа линия след дама 1. Просто събираме всички фигури. Насладете се на още примери, като ме последвате.